определено пъра Сергия. Така обичам аз постепенна подготовка, спокойно, само и само да дразня Мишо. Един час подготовка. Не повече. Продава люрове и въдици тук на Дяковото черешето под Каруха. Всяка сълта 7.30 преди развиделява. И като се развидели си тръгва. Да. Нелегален бизнес. Ей, тръгнай се, закачи точно па там блесната. Иначе видя ли, че се наостри? Ей, уплаших я, дева. А то костур. Ай. Чао. Ех, мама ти се откачи се. Басовина. Yeah, baby! On fish, motherfucker! On fish, motherfucker!
Huge bass, babe! Huge bass! Давай нещо се избесне. Чакай, ти ще тръкна. Е, там има много малки. Дай ще го взема. А? Е, в една бутилка ще имаме. Нали си взел ножакото? Е, сега ще му направя. Да, ако искаш да хвани там. И тъп. Ще хвани го за устата, бе. Да, бе, това е ясно, ама да го пусваме някакъв. Е, тук има бутилка някакъв. Е, там има една по-голема. Тия мъничките ги пуснем. Добре, бе. Чай, че ти. Вземи ди смачири! Къде си, бе? Я. О, то големия нъгъл, чето си фанал, чу. Фанах го от друго място. Е, оттам го фан. А. Видях го как патрулира и... Уха, басмак. И Аделин хвана огромен бас. Обаче нещо го му изява опашката. Сигурно или корморан, или нещо друго го е разцепил. Не знам, може да видите каква величествена риба е това. Е така. Не, бас, е тук си фърлях, е така, пред мен е точно. Се качи ли го? Я, ох! Ей, тоя като штука, бе, брат! Тоя като штука, бе, брат! Тоя от малките, брат! Тоя от малките, да казвам! Тоя като штука! В самото, в такова... Доказим! Чаяте штракна! Я се обърнете за снимка! Айде! На нас ни удари, бе, човек. Ти с малък? Да, бе, седмичка. Седмичка и ние, ама аз тежката глава. Удари ми и на розовия. Внимай, звиците. Дотичах от другия бряг, видях, че Боби се бори нещо. Му е сгънало фул рейнджа на половина. А то какво се оказа? Още един тукмак, поредния за деня. Днес са само само тупани. Веднага. Само тупани. Това леки чучове, сигурно. Ще ти обясна сега как е. Ти трябва да ги... Те се издават къде си. Чакай. Здравейте, приятели. Тук що се засекохме с Боби. Оп! Нещо се размърда. Нещо се случва. Басове ни атакуват. Тук що хванах им бас с голи ръце. Боби, я покажи и ти твоя. Засекохме се с Боби, направихме едно кръгче и хванахме тия два басмак. Моя без опашка, на Боби с опашка, обаче пак... Горе-долу най-големите басове, които може да видите в България, са с този размер. Зверове, зверове. Пускаме ги. Айде, първото басче. Айде, бацко. По дома си. Thank you.
и малко басове менте. Малко ментеливи басчета. Чакай да ги кажем на камера. Басчета менте. Ей го Аделин, релизва баса. Женски. Ох, ман. И как ще хълпа, не ли? Да, ето към тебе интересно. Супи какви има? Кембе. Аз чува какво да се взема още. Той има и салати. Сложи тук, сложи клинен. Аз ти казах. Трябва да сложи, чакай. Толкова не снима баса, ей. Домоняга, чакай, чакай, чай ти сложа, е така снимай всичко.